Уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, за мен е изключителна чест и удоволствие да представя презентация за оборудване на MikroTik в помощ на GDPR в SOHO-среда. SOHO-средата означава Smart Home и Office среда. В нея влизат, разбира се, малки фирми с ограничени финансови възможности, но въпреки това посредством MikroTik имаме добра възможност да организираме защита на информацията и защита на цялата система на много прилична цена. За мен, казвам се Георги Анастасов, разбира се, имам някакво сертификат от MikroTik. Ако някой има нужда, може да се свържи с мен по имейл или GSM. Сертифициран консултант за MikroTik с опит в проектиране и изграждане на малки и средни компютърни мрежи, сървъри и системи за архивиране. Така, както всички знаем, в нашето съвременно общество, което изключително интензивно се използват компютри, мобилни устройства, интернет, за всеки бизнес е важна информацията, съответно контролна нива и нива за достъп на информацията, надеждното съхранение и не на последно място, разбира се, служителите на фирмата, тяхната добра информираност по отношение на възможните заплахи, по отношение на фишинг, имейл и съответно първостепенна важност на фирмите, защитата на данните и съответно това, разбира се, зависи и тяхната репутация и местоположението им в бизнеса. Така, тъй като ние почти всички тук сме системни администратори, каква е нашата роля в цялата схема. Имаме законова рамка GDPR, а също така и за някои компании, които имат нужда от по-добро security. Има различни security стандарти, да речем 27001, IPS DSS. Но за всички, без изключение, тъй като сме в Европа, важи GDPR регламента на Европейския съюз от 2016 година. Разбира се, в България имаме допълнително закон за защита на личните данни. Къде е нашето място като системни администратори? Нашето място като системни администратори е в съхраняване на данните, организиране на работоспособността на архивите, описание на инфраструктурата, също така определение на отговорните лица, които ще осъществяват всичко това и обучение на служителите. Загубата и унищожаването или кражбата на данни, разбира се, биха довели до загуба на доверие и пари за фирмите, затова би трябвало да обърнем допълнително внимание на това. Как бихме могли да реализираме това? Повишаване на защита на архивирането, разбира се, би било удачно да използваме метода PortNOC. Господин Бояджиев преди мен достатъчно добре описа възможностите на PortNOC. Аз ще добавя някои допълнения. Идеята на това е да реализираме достъп до устройствата чрез адресни листи или чрез забраняване на интерфейси, към които са включени архивиращите устройства. Тъй като дори и сървърите да паднат, да бъдат превзети по някакъв начин, ако има добре защитено архивиращо устройство, бихме могли в кратко време да върнем работоспособността на оборудването. Първата от задачите, разбира се, е да правим описание на всичкото налично оборудване. Съответно, когато имаме сървъри, виртуални машини с тяхната големина, важно е също така дали ще има нужда от криптиране или не на информацията. По същия начин за работните станции, персоналните компютри, отново е хубаво да направим списък с приблизително, разбира се, обем на информация и има ли нужда от криптиране или не. Така.
Портнок най-лесно бихме могли да реализираме в микротик към портове посредством TCP, UDP, разбира се, има и други методи, или пък с дължина на пакет. Най-простата схема за малките фирми, разбира се, може да разгледаме два варианта, ако имаме рутер микротик като входно устройство и съответно два NAS-а, първият, в който играе роля на файлов сървър, втория, който играе роля на бекъп устройство. Две са възможните схеми на свързане, показани в фигура 1 и фигура 2. Преди няколко години аз започнах да използвам фигура 2, като си мислех, че това е достатъчно надежден метод, тъй като достъп до NAS 2 има единствено през NAS 1. И ако го осъществим, примерно с AirSync и с SSH ключове, би било достатъчно надежно цялото това нещо. Оказва се, че има допълнително какво да се желае и бихме могли да подобриме просто чрез използването на скриптове, нали, по-добра организация на оборудването. Тогава преминах към схема 1, простете, в която достъпът до нас е включен към рутера или switch. Достъпът до него се осъществява през определени адресни листи или забраняване и разрешаване на портове, като това не изключва възможността, разбира се, отново по AirSync, отново с SSH. Един примерен портнок съм дал чрез обращение към портове на рутера през TCP или UDP. Разбира се, с непоследователни конфигурации, като всяка фирма, портовете трябва да бъдат различни, за да повишим сигурността на достъпа. Това е скрипт, примерен с който осъществявам портнок с 4 нока, като съответно на последния ред има изследене за порт скенери с теглонен коефициент, да речем 29, и коефициент за добре познати портове 3 и за горни портове 1. Така, втората вероятност през ICMP съобщение към рутера. Тук това, което трябва да добавя е, че ICMP-то според мен не е добре да го забраняваме, тъй като през него осъществяваме мониторинг на оборудването. Просто трябва да ограничим ICMP протокола до пинг. Разбира се, ако има някакви други нужди, може и trace route и така нататък, но във всеки случай това е един сложен протокол, който е добре да не е изцяло разрешен. По тази причина ICMP опциите, които ползвам, когато е само пинг, е 0 за IP версия 4. Сега, разбира се, ако използваме някакъв пакет с големина на пакета, да речем 400 байта, трябва да добавим ICMP header, който е 8 байта, плюс Ethernet фрейма. Какво е особено тук? Не трябва да забравяме, че не може да правим дължина на пакет, да речем 3 байта, поради това, защото имаме минимум байтове изискване за големина на IP пакета, така че моето личния опит, като число, което аз лесно помня, е 100. Ако правите с дължина 100 и повече, няма да има грешка. В противен случай, ако имате дължина примерно 10 и 15, няма как коректно да се разпознае дължината на пакета. Ако искаме да правим да използваме версия 6 протокол, разбира се, добавяме към хедъра 48 байта, това означава пак ICMP 8 байта и 40 байта хедър. Отново ICMP option, протокола ICMP версия 6, опция отново само за пинг и съответно общата големина на пакета. Това е пример за скрипт с 3 нока. Съответно стигаме до втория вариант, когато имаме за цел архивиране на данните във фирмата, имаме както файлов сървър, така и съответно работни станции, на които също може да има информация. И освен това, клиентът може да бъде инсталиран както на работните станции, така на сървър за бекъп,
В случая съм показал Freelance Synology по простата причина, че на мен те ми харесват. Няма никакъв проблем да изберете за файл сървър други устройства, както и за бекъп устройства други производители и марки. Единствено като препоръка може би има значение това да погледнете колко време производителите осъществяват апдейт на техните устройства, защото ако това е една или две години напълно недостатъчно, архивиращото устройство се използват за доста дълъг период и ако има някакви уязвимости и спре поддръжката след първата година, вие ще се наложите да сменяте тези устройства или препоръчително да смените тези устройства, тъй като те имат уязвимости, а не поради факта, че са неработоспособни. Така, ако погледнем Synology, като той е доста разпространена марка, за да осъществим Portnode като клиент, трябва да инсталираме допълнителни пакети. Това се случва в няколко стъпки. Трябва да използваме Synology пакет за инсталиране. С течение на годините Synology имаха значително повече разработчици, които допускаха да инсталират на техните устройства. От може би година има малко по-голяма рестрикция, обръщат малко повече внимание на секюритито и са намалили броя на разработчиците, но въпреки това има абсолютно достатъчно мрежови инструменти, които може да използваме за целта. За да може да инсталираме Synology Community, трябва да в пакет сорсове трябва да добавим съответния адрес, да изберем ОК. След това може да инсталираме Midnight Commander и Synocly Network Tools, който не харесва Midnight Commander, има други текстови редактори. Лично на мен той ми харесва. Synocly са инструменти, които позволяват да осъществим по един лесен начин портнок. Така, след това създаваме скрипт с име NOC, SC или каквото желаете име. Това няма някаква, не е нещо, което има значение. Той се намира на съответното място на едно и също място, като устройство с един и същ OS. След това използвам, аз лично в случая използвам Nmap, който е наличен както за Windows, така за Linux, така и за macOS, въобще за всички системи. Може да бъде свален от nmap.org. Има прекрасно ръководство, много примери, които според мен ще ви заинтригуват. Командите в nmap с nmap, IP адреса, съответния порт. Следващата стъпка, трябва да поставим командата в скрипта. Разбира се, ако работите с Windows, трябва да имате предвид, че в текстовия редактор Notepad++ или друг, трябва да изберете за End-of-Line Conversion UnixLF. Съответно, вместо Ctrl-V използваме Shift-Insert, както за всички Linux системи. След това смениме правата на файла. Разбира се, много е важно ръчно да тестваме скрипта и неговата работоспособност, преди да го пуснем в продъкшн, за дали върши това, което ние искаме. След това добавяме скрипта в Task Scheduler, като се съобразяваме с време диаграмите, които сме направили за архивирането. За FreeNAS може да използваме подобна схема. Тук съм представил инструмента Netcat. Разбира се, има различни инструменти и това е хубавото, на кой каквото му е харесва, с каквото е свикнал да работи, може да използва съответния инструмент. Отново избираме съответните команди за различни портове. Нали, Netcat може да се изтегли от показания адрес, може да се използва също така като инструмент в Linux, в Windows, Linux и macOS. Съответните опции дават детална информация на порта, ако е необходимо. Така, след това отново по същата схема поставяме командите в скрипта, смениме правата на скрипта, за да може да бъде изпълнен. След това, естествено, отново го проверяваме за работоспособност, добавяме скрипта в FreeNAS Cron Jobs. Тук има едно улеснение, което не желая да ползва скриптове. По много лесен начин в FreeNAS Cron Job може да зададе
като команда всички тези портнокове. За Windows, разбира се, в Task Scheduler трябва да добавим bat файл. С pin команда има различни опции. Разбира се, N е важно да е едно. Това е броя нокове, които се правят за всеки един порт. След това, ако съответно имате фирма, която е малко по-голяма, към същата тази схема би могъл да се добави и сървър за виртуализация. В съответния сървър за виртуализация, то отново трябва да имате някаква схема за архивиране на виртуалните машини на този рутер. Със същата цел, ако се получи някакъв срив, да може бързо и лесно да възстановите всичко. За сървърите най-лесният вариант е PortNox Script в приложенията за архивиране. Аз лично ползвам две. Едното е Vim. Имате възможност pre и post скрипт backup джобове да направите, като, тъй като това е Windows-ко приложение, ползвате съответния bat файл за Windows. Друго не е лошо приложение, което е като което се използва за виртуализацията, примерно на Unitrends, имаме възможност на самия сървър да използваме отново стартиран скрипт или пък на Windows клиенти, има възможност и за Linux клиенти, отново да стартираме преди архивирането скрипт, който да ни даде възможност да отворим пътя до архивиращото устройство. Сега друг интересен и възможен вариант е стартиране на скриптове с PortNoc. Идеята каква е? Да си формираме един loopback интерфейс, просто създаваме един бридж, той е винаги up and running. Съответно с firewall правила да блокираме достъпа към адресна листа turn on. Последствие да създадем, след това създаваме правила в firewall, които да добавят в адресна листа съответния нок. И за да може да стартираме скрипта, използваме netpatch инструмента, тъй като ако достъп до loopback попадне в въпросната адресна листа и достъп до нея е забранен, ще успеем да стартираме скрипт. По този начин, чрез скрипт може да забранявате, да разрешавате интерфейс към архивиращото устройство, при условие, че сте си направили предварително план и политики, кое и в какъв ред трябва да бъде. Това е примерен скрипт. Първоначално създаваме loopback адрес, след това firewall правило. Интересно при PortNoc тук е, че при изпълнение на правилата добавяме не този, който търси, а destination-а, това е адреса на loopback-а, за 6 секунди в адресната листа и съответно въз основата на това netwatch, при условие, че на всеки 5 секунди проверява наличността на loopback адреса, би могъл да изпълни скрипт. В последния ред съм показал едно само примерно съобщение, нали, като скрипт, просто в лога съм записал скрипт и старт. Вие може да поставите каквото искате на мястото на този скрипт. Съответно на интерфейса, към който е вързан архивиращото устройство. И във всеки един отделен случай винаги е различно. Имаме друга възможност за стартиране на скриптове за тази цел. Тя е относително скоро. Тази възможност може да осъществим по SNMP протокол. Първоначално е добре да направим SNMP walk от компютър на самия рутер, тъй като когато имате няколко скрипта, всеки един от тях му се присвоява OID и интересуващия ни при SNMP walk, интересуващия скрипт, срещу него е дадено OID стойността. При използване на командата toSNMP-get имаме със съответния OID имаме възможност да стартираме съответният интересуващ ни скрипт. Този метод за момента все още не е за препоръчване, поради факта, че SNMP протокола, който се използва в случая версия 1, без автентикация и криптиране и по този начин не може да гарантираме кой точно ще стартира скриптовете.
Може би, малко по-нататък ще бъдат добавени тези възможности и ще могат да се използват. Следващия важен елемент за предотвратяване загуба на данни е гарантирането на работоспособността на конфигурациите. Какво имам предвид? Имам предвид управление на оборудването, неговото гасене и неговото стартиране при отпадане на захранващо напрежение. Предполага се, че във всяко важно оборудване има UPS-и. Разбира се, мониторинга на UPS, за да извършат тези цели, може да бъде извършен чрез USB кабел или по LAN. По USB кабел е много по-лесно, но да, възможност само на едно устройство да бъде управлявано. Когато имаме LAN карта на UPS, имаме възможност всички устройства да се възползват от информацията, която е предоставена от UPS. Това е входно захранващо напрежение, капацитет на батериите, оставащо време, remaining time, така наречено, за да знаем колко време имаме преди да изключим правилно всичко. Тук напомням, че става дума за сухо оборудване и в това сухо оборудване се предполага, че няма генератори или големи UPS-и за сградата. Какъв метод използвам? Аз лично предпочитам марката APC. Разбира се, има други марки, които също успешно може да ползвате, в зависимост от това какво има клиента или какво вие предпочитате. Задължителното условие UPS-ите да имат мрежови карти за наблюдение. Какво трябва да направим? Трябва да настроим софтуера, който има връзка с UPS-а, чрез който хипервайзър автоматично трябва да включва и изключва виртуалните машини в съответен ред. Трябва да зададем закъснение на последователността при изключване на виртуалните машини от хипервайзъра. Трябва да съставим време диаграма за това изключване. Защо е важно? Защото когато сме на UPS имаме, в зависимост от батериите на UPS и неговия капацитет, имаме ограничено време, в което това трябва да стане. И ако имаме много виртуални машини, може да се окаже, че хипервайзор ще бъде изключен преди всички машини да бъдат изключени. Просто ще свършат батериите на UPS-а и ние се окажем в неподходяща ситуация. Пример за APC. Първоначално това е хипервайзор с инсталиран на него софтуер. Отдолу е показана графиката за UPS-а. Тъй като схемата е сложна, е хубаво всеки да направи правилна време диаграма, ако използва този метод, разбира се. При настъпване на някакво събитие едно, имаме интервал от време, в който не се предприемам нищо, когато стигне до време 2, което е зададено от нас, започва гасенето на UPS. В самия хипервайзор имаме възможност през това време да стартираме command file с съответни инструкции. После в самия хипервайзор имаме определено време 70 секунди дилей при започне изключване на виртуалните машини и след това от точка 4 започва изключването. За UPS-а след момента, в който се започне изключването, имаме low battery duration. След това имаме неконфигурируемо време, което е за всяка марка различно, около 2 минути. И след това време за изключване на самия UPS. Както видяхте, ако не направим правилната схема, трудно бихме могли да изгасиме хипервайзора в даденото ни време. След като изгасим оборудването, не цялата работа е свършена, защото при отново идване на захранващо напрежение, ако всичко е автоматично, насовете, архивиращите устройства, а също така и серверите ще стартират едновременно. Какъв проблем може да получим тук? Ако Network Attach Storage използваме и за iSCSI устройство, къде да разполагаме данните от виртуалните машини, би било добре първоначално да стартираме NAS-а и чак след това да стартираме хипервайзора. Разбира се, на първо място стартираме архивиращото устройство. Какво е необходимо за това? UPS, разбира се, защитаваш оборудването.
също така и комуникационното оборудване, микротик рутера. Трябва ни допълнителен рутер без UPS захранване. Това е един от възможните варианти. Архивиращи устройства, сървъри с мрежови, архивиращи устройства с мрежови карти. И UPS с мрежови карти и съответно списък с MAC адреси, а също така и списък с последователността на стартиране на въпросните устройства. Хубаво е в тази ситуация да слагате коментари над всеки MAC адрес, за да е ясно на кое устройство принадлежи. Пример, ако имаме сървър, NAS с CZI и SMB файл шеринг, и NAS 2 за архивиране, може да направим следната конфигурация. Изчакваме 15 минути след възстановяване на мрежовото напрежение. След това, нали, като постоянно прингваме Layer 3 устройството или рутера, който не е включен към UPS-а, при което ако всичко е наред, може да стартираме цялото оборудване. Първо NAS 2, което е архивиращо устройство, след това NAS 1, след това изчакваме допълнително още 5 минути и по този начин, когато хипервайзър рестартира, всичко ще е зелено. В противен случай ще имате ние хубави червени съобщения, че има някакъв проблем. Ето е схемата. Там, където е с червено, е това, което е захранено от UPS. Допълнително този рутер може да бъде някой ефти микротик рутер или някой рутер, който ви е даден като бонус от компанията, която доставя интернет. Важното в случая е всичко да бъде вързано към UPS-а. Аз лично имах следния проблем, тъй като в комуникационното оборудване, съответно архивиращото устройство и сървърът са в различни помещения. Ето този switch не беше с UPS и съответно като спря захранването, нямаше как устройствата да си комуникират и съответно не бяха изключени правилно. Не бива да забравяме този факт, че и комуникационното оборудване има нужда от UPS. Това е един примерен скрипт за 15 минут на наблюдение. Първоначално дефинирам променливите случаи. В случая те са глобални, защото ги ползвам и друго, но можете да ги дефинирате и като локални. Това е втората част на самия скрипт с проверка за 15 минути. Разбира се, всеки отличен опит, в зависимост от положението, къде се намира офиса, може да прецени дали 15 минути са достатъчни, може повече, може по-малко. Неприятното е, че ако захранващото напрежение дойде и ни изчакаме 15 минути, то отново може да спре, има такива случаи, и тогава нещата са още по-лошо състояние, тъй като всички устройства са в процес на стартиране, хипервайзора също, и при отпадане на захранването UPS вече няма да има такъв капацитет и бихме могли да имаме проблеми. Как може допълнително да следиме мрежовото напрежение? Чрез SNMP. Разбира се, UPS на APC имат достатъчно голям брой OID-та, които да ни улеснат в това. Лично аз използвам ето този вариант, който следва мрежовото напрежение. Трябва да се раздели на 10 стойността, за да бъде коректна. И използвам Tool SNMP GAP командата. Сега проблем има малък тук, тъй като в Command Line интерфейс това работи. Обаче в скриптове все още не работи. В форума на MikroTik обещаха, че това скоро ще стане. По този начин ще отпадне необходимостта да имаме някакво друго устройство, което може би не е толкова надежно, което не е вързано към UPS. Как събуждаме оборудването? Имаме няколко начина. Най-лесният начин е WakeOnLAN. MikroTik поддържа по един прекрасен начин Magic Packet на WakeOnLAN. Разбира се, трябва да кажем и на кой интерфейс. Простете. На кой интерфейс е вързано устройството и отново напомням да слагате коментари, защото след съвсем кратко време няма да знаете кой MAC адрес на кое устройство е и изобщо ако го променяте или ако искате само едно от устройството да се събуди, ще е малко по-трудно.
за да извършим бекъп план, имаме нужда от някакво, предварително от някакво неща. Трябва да разрешим тази функция в съответния сървър или NAS. Това може да стане с джъмпер на дънната платка за по-старите сървъри, в биоса на компютъра, почти всички по-нови системи го имат. В операционната система на NAS, тъй като някакви NAS-ове, няма как да влезете в биоса им, те имат само OS, тази функция има. В Synology NAS, тяхната DSM, OS им се казва DSM, място е в контрол панел, hardware и power и съответно enable wake-up on. Тук съм дал последователно събуждане на трите устройства в моята схема след 120-180 секунди. Това са NAS 2, NAS 1 с айскази и съответно след това сървър. Всеки може да си направи калкулация на колко време е необходимо за стартиране на различните устройства, тъй като при различните производители тези времена са различни. Обикновено NAS-овете стартират бързо, но ако имаме сървъри, понякога е необходимо малко повече време. 10-15 минути, в зависимост от конкретната ситуация. Друг възможен начин за събуждане на оборудването е чрез SSH, IPMI Server Interface. IPMI има различни варианти на различни производители, се казва. ILO при HP, iDRAC при Dell, BMC при Gigabyte сървъри. В крайна сметка правят едно и също. Когато сървъра е изключен, стига просто само захранващия кабел да е включен, имате възможност да наблюдавате, стартирате, гасите и прочие. Какво е необходимо за да осъществим този метод? Съответно, за MikroTik пакети и System Security. Съответно, трябва да създадем потребител в рутера. Препоръчително е да създадем потребител в рутера, специално само за SSH събуждане с ограничени права. Съответно, създаване на потребители за SSH събуждането на сървъра. Така, генериране, как може да постигнем целта реално? Трябва да генерираме двойка SSH ключове. Най-лесно става в Linux компютър, всеки Linux компютър може да го направи. Съответно, при генерирането трябва да не забравяте пасфразата да е непопълнена, защото ще се използва в скрипт. Съответно, евентуален проблем би могли да възникне, когато генерирате тези ключове в Linux. В края на публичния ключ се добавя името на потребителя на Linux машината. Трябва да бъде сменен, разбира се, това име с потребителя, който сме създали, примерно SSH Backonline, с потребителя на рутера. След като сме създали двойката ключове, трябва да ги импортнем в рутера, също така и в IPMI интерфейса на сървъра. Обикновено това е графичен интерфейс, импорт става много лесно в сървъра. И като последна стъпка трябва да създадем скрипт за събуждане на сървъра. Тук отново има един проблем. В CLI скрипта работи, но в скриптове тази команда не работи. Може би това е security issue. Сега аз лично също практикувам rsync бекъпване с SSH ключове между двата NAS-а. Обаче къде тук може да има възможен проблем? Тъй като SSH протокол е доста сложен, ние всички го използваме, разбира се. Basic SSH командата, това е SSH, юзера и remote server. Това би могло да бъде IP адреса на remote сервера. Нали, до тук всичко е ясно. Обаче има възможност да се създават SSH тунели и тук трябва да бъдем внимателни, когато използваме дори във вътрешната мрежа SSH протокол. Имаме възможност за local port forwarding и remote port forwarding. Какъв е смисълът, когато използваме local port forwarding? Това е една стандартно изписване на командата. Методът е удобен, когато позволява свързване към отдалечена база данни, към която има рестрикции за достъп само от локалната мрежа.
Съответно, това позволява да се изгради SSH тунел до друга машина, сървър от локалната мрежа, която да има достъп до сървъра с базата данни. Тази схема е доста известна дори от Microsoft препоръчвана. Имаме Application Server и Database Server, като достъпът до Database Server е рестриктиван. Обаче, ако използваме такъв SSH тунел, ние ако го използваме, много добре, ще успеем да правим тестове, но ако неавторизирани лица използват този метод, биха имали възможност през нашия Firewall, през нашия NAT, да си организират тунел до дейтабейс сървъра, да правят промени, съответно дори да съсипат базата данни. В примера, който съм дал, localhost машина с порт 6000, чрез SSH, чрез ремонт сървър, което е в мрежата, достигаме до restricted domain, въпреки че през 443 има достъп само до restricted domain и то само от този сървър. Без никакъв проблем може атакуващия да влезе по този начин. Втория вариант на SSH тунел, за който говорих, е remote port forwarding, SSH-R с съответните параметри, които съм показал тук. Кога е удобен изграждането на този тунел? Когато имаме клауд сървър или VPS сървър и съответно искаме да пренасочим трафика от реалния IP адрес на нашия доставчик, от публичния уебсайт, да речем, към наша локална машина, директно през Firewall и NAT. Ето е схемата. Обръщаме се към някакъв веб сървър, обаче всъщност всичко се пренасочва към нашата машина. Ако имаме вариант за някой атакуващ, който да може да пренасочва, има достъп до веб сървъра, тогава могат да се организират сайтове, които приличат на истинския, но всъщност са фейк. Какво може да предприемем за случая? Разбира се, за да подобрим сигурността, което включва и надежността и архивирането, трябва да забраниме услугата на SSH или, ако тя е нужна, трябва да ограничиме и да дадем рестрикции само на хората, които имат нужда от нея. Това означава, че ако влезете в компютърната мрежа, ако отидете на място физически в компютърната мрежа на вашия клиент, не трябва да имате възможност да направите SSH, ако не сте авторизиран за това. Как става това? В IP сервис на MikroTik забраняваме SSH, съответно SSH Safe Forwarding Enabled е равно на null. Това е в CLI, втория ред. И съответно, тъй като SSH протокола позволява обращение към порт, който е произволно избран от нас за връзка, ние няма как да контролираме само 22-ри порт, да речем, или там, който ще де, може да използваме всички портове, които са от 165.535 с изключение на резервираните според Яна. Това може да стане най-лесно чрез Layer 7 проверка, независимо от използвания порт. Ограничаването на SSL връзките, разбира се, е едно от основните изисквания при стандарт за сигурност PCI DSS. Двата други стандарта, съответно ISO 27001 и GDPR са риск базирани и вие сами трябва да прецените в конкретния случай трябва ли да ограничавате или не, но при всички положения е доста трудно да следите наличието на SSH връзка, да речем през порт 443, която се стане отвътре навън. Така че по-добрият вариант, ако няма нужда, да я забраните. Искам да обърна внимание. Господин Петър Димитров направи много добра презентация за Дют. Аз лично, в допълнение към това, което той каза, мога да споделя, че тъй като е свързано с архивирането, може да наблюдаваме отдалечено по SNMP UPS-ите. Пак са същите хубави картинки.
Това е в опциите на девайса в Dude. Всичките тези неща, съответно, могат да ни бъдат изпращани като нотификации. Натварянето на рутера, околна температура, съответно, входно захранващо напрежение. Хубаво е да направите, ако имате такава карта, да направите и графики на температурата и на входното захранващо напрежение. Понякога се виждат много интересни неща. Това са OID-та, които съм се потрудил да ги намеря експериментално. Някои се дълът на 10, други имат особености, като тази за времето. По отношение на изпращането на уведомления, едно от важните неща е, ако захранването в офиса спре. Лично аз предпочитам това уведомление, за това уведомление да използвам Telegram. Разбира се, може по SMS, може по имейл. Особеността на Telegram като месенджер, за да може да го се тъпнем, ни трябва около 5 минути и няколко команди. Наистина е доста бързо. На първо място трябва да инсталираме Telegram Desktop. След това има инструмент Telegram Bot Father за създаване на нови ботове. Командата е много просто. Telegram Bot Father New Bot. Има особености. В името на юзернейма трябва да се съдържа бот. Съответно, Telegram ни предоставят APK. Особено тук е, че чат ID ще трябва да установим сами. Адреса на бота е tma/bot-username. За да намерите чат ID-то на Telegram бота, може по елементарен начин в браузър да напишете GET заявка api-telegram.org, api-кея, GET updates и браузър ще върне на тази заявка чат ID-то. Сега тук има една особеност, че понякога трябва да поизчакате малко. Лайв презентацията не е много добра, защото понякога го връща в рамките на секунди, понякога го връща в рамките на половин час, но в крайна сметка ще получите чат ID и по този начин може да организирате в Dude нотификация през Telegram. Как става това? Тъй като UPS обикновено е един, аз използвам директно проб, не използвам функция, може да направите, разбира се, и функция, няма никакъв проблем. Тип на проба е SNMP, съответно той е ID за входно напрежение. Като най-отдолу съм задал една стойност от 180 волта, която ако напрежението падне под тази стойност, съответно ще получа нотификация. Как правим нотификация към Telegram? Използваме Tool Fetch инструмента. Трябва да използваме нашия APK, нашия чат ID, съответно да опишем Service Problem Description. След това трябва да отидем върху UPS-а, да създадем нов сервис. След като създадем сервис, разбира се, трябва да създадем и пулинг интервал. Никой не иска при отпадане на напрежението, разбира се, да се нотифицира два пъти в секунда или и дори на 5 секунди. Трябва да зададете някакъв по-резонен интервал. Аз лично използвам много удачно и много добре Telegram Bot. Единствената препоръка е да не прекалявате с количеството съобщения, защото телефона ще започне непрекъсната бибитка и на вас вече ви е все едно какво се случва в офиса. Трябва да прецените кое наистина е важно и кое не. Всички събития принципно са важни, когато не се вреда на нещата, но част от тях могат да дойдат по имейл. Моя съвет е, използвайте PortNoc във всичките разновидности. Изключително допълнителна възможност дава като инструмент при MikroTik. Разбира се, работи при MikroTik с скриптове. В Cisco това не работи. Който ползва Cisco, може да си вземе един MikroTik и ще бъде много щастлив. Допълнителната информация
много често използван инструментен е господин Грег Солуел за Портнок. Той е безплатен. Относително наскоро излезе втора версия. Изключително лесен. Може да въведете много локации, които да ноквате с различни портове. Също така за презентацията съм използвал безплатен софтуер за диаграми. Layer 7 филтри, Regular Expression. Специално за Layer 7 филтрите може да съставите и собствени, но колкото по-просто, толкова по-просто. Хубаво е да не са на първо място, разбира се. Както във всеки един фарвол, да използвате други правила преди Layer 7, защото той натварва малко повече рутера. Някакви въпроси? Ползвате ли SSH? А тунели, знаете ли, че има с Local Remote Port Forwarding, се прави изключително лесно? Разбира се, секюритите зависи най-вече от политиката на фирмата и системния администратор, но при MikroTik всичко става много просто и лесно и аз ви препоръчвам да се възползвате от тези възможности. Благодаря за вниманието.